каква е една от най-важните молекули в нашето тяло, ние буквално не можем да живеем без него – азотен хлороксид. Азотният оксид е от съществено значение за здравословната циркулация, кръвообращението, мозъчната функция, растежа и регенерацията на черния дроб, енергията, възстановяването, стреса, сексуалното здраве, либидото и оптимизиране на здравето и ефективността на най-важния орган в тялото ви – вашето сърце. Това е така, защото той действа като вазодилататор на тялото. Това означава, че той релаксира стените на нашите кръвоносни съдове, разширявайки кръвоносните съдове и позволявайки на кръвта да тече по-ефективно, намалявайки кръвното налягане. С напредването на възрастта, производството на азотен оксид в нашето тяло продължава да намалява. Когато навършим 50 години, производството на азотен оксид е половината от това, което е било в 20-те ни години, компрометира имунната ни система, енергията и нивата на стрес, кръвното налягане и сърцето. Но, получавате ли достатъчно? Представяме ви Live Good Organic Super Reds. Формулиран само с най-висококачествени, 100% сертифицирани органични съставки от най-чистите места на планетата, Super Reds е пълен с най-мощните съставки, богати на антиоксиданти, доказано увеличаващи производството на азотен оксид и помагащи за максимизиране на сърдечно-съдовото ви здраве. И с сертифицирани органични цвекла, които дори Super Beets нямат, плюс мощни съставки, които няма да намерите в червения сок на органифи, като богати на антиоксиданти плодове от глок и суперфрукта морония, натоварен с витамини. Всичко това на цена, която ги надминава. Кликнете на линка по-долу, за да поръчате и да видите защо Super Reds бързо става предпочитаният продукт от хора, готови да поемат контрола над сърдечно-съдовото си здраве.